Все по-често се говори за това, че образованието трябва да се основава на практиката и да отговаря на изискванията на променящата се с особено бързи темпове технологична среда. STEM – Science, Technology, Engineering, Mathematics, което в превод означава наука, технологии, инженерство, математика, е един от подходите, с които може да се постигне интеграция на теорията в практиката и да се създаде среда, в която ученикът да бъде активен участник. Този подход не е нов, но в последните години придобива все по-широка популярност. Това, което отличава STEM от традиционното обучение, е смесената учебна среда, в която учебните предмети не се разглеждат отделно, а се интегрират по начин, който наподобява реалния живот. Обучението в такава среда дава възможност на учениците да изградят цялостна представа за света. Активното участие и обучението чрез практическо приложение и преживяване на наученото са основните принципи, залегнали във всеки STEM урок. Това позволява на учениците да придобият умения и компетенции, които са особено необходими в 21 век, като творческо и критично мислене, работа в екип, инициативност, общуване, математическа грамотност. STEM подходът позволява да се открие и разбере връзката между предметите, които се изучават в училище. По този начин учениците намират отговор на въпросите защо учат дадено знание и къде то намира своето практическо приложение. Повишаването на интереса към изучаването на природни науки, математика и технологии допринася за кариерното ориентиране на учениците и тяхното успешно бъдещо професионално реализиране. В много български училища вече е изградена интегрирана учебна среда от ново поколение, която да подкрепя образователните иновации в обучението и прилагането на STEM подхода. Създават се и се оборудват учебни пространства с фокус върху изучаването на природо-математическите науки. Провеждането на обучение в такава среда повишава дигиталната грамотност и креативността на учениците, развива умения за намирането на технологични решения, стимулира създаването и подобряването на такива в областта на механиката, програмирането и изкуствения интелект, развива умения за създаването на нови технологии и тяхното автоматизиране. Вижте как училищата в България успешно прилагат STEM подхода в процеса на обучение. Варненска морска гимназия Свети Николай Чудотворец е най-голямото средно учебно заведение за подготовка на морски кадри в страната. Във Варненска морска гимназия се обучават ученици в защитени от държавата специалности корабоводене, морско, корабни машини и механизми, електрообзавеждане на кораби и специалности с очакван недостиг на пазара на труда, експлоатация на пристанищата и флота и спедиция, транспортна и складова логистика, както и включената в програмата за иновации училищна специалност компютърна техника и технологии. От учебната 2021-2022 година Варненска морска гимназия Свети Николай Чудотворец е включена в списъка на иновативните училища. Във Варненска морска гимназия е създаден екип от висококвалифицирани и мотивирани учители за прилагане на иновациите. Въведен е нов учебен предмет «Основи на роботиката», 3D печат и мобилни технологии за учениците от 8, 9 и 10 клас в специалност «Компютърна техника и технологии». Разработена е образователна среда за прилагане на нов модел на обучение с програмируеми роботи. Учениците създават технологични решения за реални житейски казуси, изработват 3D прототипи и модели, работят с VR и AR, умеят да събират информация чрез сензори, насочват се към технологичните индустрии и професиите на 21 век. Чрез STEM обучението, въздействащо в класната стая с широк спектър от проекти, Варненска морска гимназия подготви учениците за утрешния свят,
чрез множество приложения в науката, математиката, изкуствата и технологиите. През учебната 2021-2022 година Варненската морска гимназия реализира своя проект за изграждане на иновативен образователен център FabLab с тем образование и обучение чрез роботика, 3D и мобилни технологии по национална програма «Изграждане на училищна STEM среда» на Министерство на образованието и науката. Обособени са 4 зони, разположени една до друга, в които са изградени 2 нови кабинета по информационни технологии, програмиране и образователна роботика с зони за преподаване и презентиране, оборудвани с интерактивни дисплеи и интерактивни маси, свързани в мрежа, позволяваща максимално използване капацитета на помещенията за организиране на презентации и обучение на голяма група хора, стая за учители, зона за виртуална и добавена реалност AR и VR. Във Варненската морска гимназия работят високо квалифицирани учители, които успешно се справят с модерните технологии и пълноценно използват STEM центъра за постигане на педагогическите си цели. Те създават учебни програми и учебно съдържание, ориентирани към STEM, развиват таланта и интересите на учениците. Промените, които настъпиха, са доста от гледна точка на това, че учениците по някакъв начин започнаха да се убеждават каква е взаимовръзката между отделните предмети. Когато те са убедени, те имат така по-голям хъс да научат нещата и съответно да осигурят най-доброто, което трябва да могат да постигнат при преминаването в съответно курса си на обучение. Промените, които настъпиха в Варненска морска гимназия, бяха огромни, тъй като преди това бяхме в електронна форма на обучение. Там бяхме въвели метода на обърната класна стая, който доведе до огромни положителни резултати и вече в съчетание с STEM образованието промените бяха огромни, тъй като завръщайки се, всички ученици имаха изравнени знания в науката и информационни технологии. Нашето училище се разви много, популяризира се доста и приема определено на ученици се увеличи. Науката, технологиите, инженерството и математиката винаги са вървяли ръка за ръка при нашите предмети, така че ние свързваме отделните предмети един с друг и съответно по този начин получаваме най-доброто, което искаме, като знания, умения, навици у децата. Трудности при въвеждането на STEM нямахме, поне учителите от това направление, тъй като всичкото се въведе с желание, ние бяхме подготвени. Дори успяхме да съдействаме и на учителите от общообразователните предмети. STEM подхода в преобучението по корабоводене е много полезен, защото може да се пресъздадат реални ситуации в условията на кабинета. Най-голямото предимство това е, че учениците правят връзка между отделните неща, които изучават и в крайна сметка се убеждават, че обучението им върви в правилна посока. Самото въвеждане е нова възможност за учителите и за учениците. Различното е нова възможност. Ролята на ученика в STEM урока е изключително важна и голяма. Тъй като в един STEM урок учителя задава задача, а задачата се изпълнява от ученика. И най-хубавото е, когато видиш група ученици от различни паралелки да работят съвместно и да обменят опита си и излизайки извън рамките на заданието, те имат любопитството. Тоест, ако направим това, какво ще се получи? На практика те могат да работят с проектно базирано обучение, могат да работят с
изчислителни таблици, с различни каталози, използвайки електронна среда. Това, с което лично аз най-много се гордея, е, че успяхме да постигнем екип на 100% сред колегите. До този момент обучението не позволяваше такава голяма комбинативност между отделните учители от различните общообразователни и от професионалните нива, а STEM обучението просто ни обедини и започнахме да работим съвместно. Между предметните връзки станаха огромни и не се налагаше това да бъде принудително. Интересът, който възбужда и желанието на учениците да научават нови неща, мисля, че се е гордост. Ресурсите, от които имаме нужда, специално по тези предмети, по които аз преподавам, не са толкова много, но пък са доста скъпи. Имам предвид, че за обучението на корабни механици, на корабоводители има нужда от тренажори, които обаче, за съжаление, са страшно скъпи и ние не можем да си ги осигурим. Гимназията ни все още не разполага с такъв самостоятелен тренажор, където може да тестваме уменията на нашите ученици. Лично аз обменям, но не по проекти. Ходил съм в училища в Истанбул, в Турция, където колегите също имат огромен опит и са въвели този метод, но не е така официално, тъй като поне на този етап липсват такива огромни мащабни мероприятия. Когато има срещи, предложени от различни фирми по една или друга, конференции, на тези места със сигурност обменяме доста. Един от проектите, по който също се работи, това е иновации в действие. По този проект, когато имаме срещи с различните училища, там определено се обсъждат най-вече STEM базирани обучения. Подготовката за един STEM урок тръгва на първо място, както споменах, от диалога между учителите от различните направления. Събираме се, коментираме и след това комбинираме всичко това в един иновативен урок. С колегите по биология координираме тяхната тема, изработваме модел или подготвяме такъв готов материал, за да могат учениците виртуално да се докоснат и да разгледат примерно една клетка от всички страни. Създаването на един STEM урок е свързано с материала, който трябва да бъде взет по дадената дисциплина. Правим съответно разговори с колегите, с които бихме могли да направим комплексен урок. Разработваме го и действаме вече поетапно. Както и в началото казах, при нас взаимовръзката между отделните предмети е много сериозна.
Така че може да се каже, че непрекъснато нашите уроци са STEM уроци. Всеки ден провеждам по 7 часа STEM уроци, тъй като в момента именно това ми е основната учебна програма, информационни технологии. И дори, както споменах, с колегите сме винаги заедно и в повечето случаи сме двама колеги в един и същи час. Дори с госпожа Шойлева, с госпожа Аргирова правиме съвместни такива уроци. При тях разработваме благодарение на 3D принтера на витла за кораби. Пресмятаме математическите модели, моите ученици изработват модела в 3D вариант и съответно го принтираме, а пък това е част от защитата на техния дипломен проект. STEM урока предполага дейността учене чрез правене, докато лабораторният урок е опит. А STEM урока е малко на обратния принцип. Първо ще го направим и докато го правим, ние го учим. Разликата между STEM урока и лабораторния урок е огромна, тъй като знаете, че основните стволове на образованието са знания, умения и приложения, което стига само до лабораторния урок, приложението в лабораторния урок. А тук в STEM обучението имаме практическото приложение. Ученика не само разглежда, а той го създава. Веднага бих му предложила да започне да се занимава с STEM обучение, защото то дава много възможности, много предимства. Има как да се разгърне потенциала и на учителя, и на учениците. Ако пред мен стои директор или колега, който ме попита дали е готов да въведе STEM обучението и методите в своето училище или в своето преподаване, бих му казал само действай, за тебе съм. Помагам.